дори с по-силен ляв крак. Именно Цветанов ще стреля, греда. След това добавка и 1-0 за Ботев Враца. Въпросът обаче, който тук стои на дневен ред, е дали Браян Перея наистина бе в положение на засада, каквато е. Греда раздели двамата от отбелязване на гол. Впоследствие за Браян Перея, разбира се, остана най-лесната задача. Решението тук е, че позицията на Браян Перея е била нередовна. Попадение за Ботевта си сметка и да изведе своят тим напред в резултата. Заключителни 20 минути на срещата. Три греди, отменен гол. Изобщо очаквали ни най-